Все повече деца обаче системно отсъстват от училище, тъй като родителите им нямат пари за покриване на образователните разходи. Промени в проекта Закона за детето предвиждат строг контрол и координация между институциите, за да се спре тази тенденция. Та по този координационен механизъм всеки един директор на училище на територията на съответната община ще уведомява ежемесечно кмета на общината по отношение на учениците, които не посещават училище. Предвидено е да бъде обособен в общината мултидисциплинарен екип с участието на представител на училището на територията на съответната община, съответно училище, ако е повече от едно, представител на дирекцията, социалната служба. И много важно е, че вече ще има и вменен ангажимент на представител от училището, който след като бъде изготвен този план за действие индивидуален спрямо всеки един ученик, представител на училището ще бъде отговорен за неговото изпълнение и координиране. В бъдещия закон са уредени санкциите спрямо родителите, като за първо нарушение глобите са от 200 до 1000 лева, а за следващи до 2500.